И здравейте хора, аз съм Георги, с мен е Димитър. Това е същия епизод на The Forest. Както виждате, той е негър. Да. Аз съм Много някакъв яко. сигурно с много гадна коса. Мгм. Малко ми се багна World да и си направихме малко по-нови работи има тук. Ето това тук. Я попробваме повози пак, човек. Я! И малко го променихме място. На друго Да, място защото го не можах да сложихме. намерим същото. Давай, Да. назад. Така. Презаряш са. Не става. Сега има да спиме тук. Има и друго нещо. Значи, декорации има. Но на плажа Дай. какво друго има? Да отидем до плажа, да видим кой има. Окей, аз само ще сложа тук капана, дето е. Юсейн Болт направо не може да ме стигнеш. Даже ще видя. Това ли тук е плажа, бе? Да, бе, ето го. Значи ти много близо, бе. Даже направо тук трябваше. Ама, това този плаж ли е, бе? Аз се изморих, свършим стамината. Какво е? Какъв плаж? Плаж Това ли е плажа? Да, бе, плаж като плажко. Откъде взе флергани такива работи? Еми, качих се, но и там, нали го виждаш, качих Това не се е по този него. плаж, който има един плаж с лодка, човек. Ако го знаеш. Качих се по ето и там има едно въже, качвай се по въжето и го Катера намери. си. Ти съм черния, бе, човек. Такъв катера си. Целия съм в кръв. Трябва да си измия ръцете. Така. Тук може да намерим тенис ток. Чакай. Гледай се. Отколко съм... Ще ми стане ли нещо, ако се метна във водата? Няма да е това. Ох, вземе доста. Ами нищо не ми взе. Все тая. Няма значение, нека почваме да се строим тук. Пръчки ни трябва за това. Охо, Това е мъж. това е мъж, да. Умри, бе. Умри, бе. Ух, как ме напада. Брат, тона! Аз умрях. Да, бе. Не съм. Да, умрях. Умрях. Виж лаптоп. Щупи го. И взех нещо. Намерих пари, човек. Ко взех от лаптопа, бе? Circuit board. О, взех клавиатура, май. Дали? Да, от лаптопа. Брат канибал. Не, това е сърнати кейси. Да виждам. Тук. О, то може да се спи в палатката, бе. И пак да сейвкаш играта. Пак да Ти трябва да си направим селище. Ама то само в една от палатките могат да се спи. Да. Ела. Според мен на тук някъде има пещера. Добре, намерихме вода, ще пина. Аз ще измия ръцете. Къде се? Тук съм. А, да. Няма значение, няма да се измия ръцете. Твърде чисти са. Аз ще ям гъби. Не са отровни. Мисля, че намерих якия плаш. Не, обаче намерих подобно място на старото. Чек, бомбичка. А ти по средата лодка ли? Взях. Ти на якия плаш ли си? О, чек, то тук не е има плаж, въже. то е Тук има езер. въже, тук има май въже. И тук имаше канибалско селище. Това е лодка, тук има въжета, човек. Тия въжета ще ни трябват за къщата на дървото. Видях та. Ай се кача на ето и. Да, се качи на тъпата лодка, човек. Няма значение. Те са две такива, събери отгоре всичко, което видиш, човек. Да, бе, добре. Има ли нещо яко? Чай, сега ще кажа. Тук има крокодили, да знаеш. Какво ще ми направят? Има пак така бейсболна топка. Да, и аз се виждам. Кой ако намерих? Човек, аз полетяш нагоре, бе! Виждам, да ти се качваш при мене. Аз отивам при другото, на другото. Крокодил. Намерих такова за флергана. Да, и аз имам такова. Така... Сърби ръката, човек. Така. Тук предполагам, че трябва да има нещо по-яко или па не. Добре, за момента виждам една пафичка или нещо такова. Още една бейсболна топка. И... Реси. И аз ще пробвам замера, гледах топката, бейсболната. Човек, партих на половин метър пред мен. Тя май не може да си я прибереш в раницата. Трябва да замериш някъде. Ти къде си?
Тръгнах напред. Какво стана, бе? Тук някъде трябва да има канибалско селище. Човек, намерих някакви клетки тук, бе. И пия вода от нищо. Браво на тебе. Тези клетки за първ път ги виждам. Ами хора, съжалявам, че нищо не правя на земята, просто търся пещера, която му намерим много работа. Намерих череп, човек. Черепи. Да, скъл. Ела, тук е плажа. Хубавия плаш или? Не знам дали е хубавия. Ей, канибалско селище! What the fuck, човек? Замерям с камъни. Ми човек, тук не Тук виждам... няма нищо. При Тук мен. не виждам дук към пещерата. Убих два зайка, човек. Тук не ми дава да се кача. Ние, ако искаш, шара към къщата. Канибал, човек! Ей, сега че тук виждам някакви много яки работи, дет не знам какви са. Чакай. Чакай, Видяхте? Ама Вземи- аз не че виждам името, то името че не ми излиза. Вземи канибала от земята. Добре. И тук отдолу идват канибали с фарчета, да знаеш. Ето готово. Също мисля, че няма да е един. Който казах, че не е един. Шит. Ево, запалим огъня, човек. Да, аз ти казах. Човек, те ни бият, гледай колко са много, човек, ние са 4 раза. Но те ти е хубаво вътре, човек, аз мръзнал вънка. Топо през прозореца ли се знам? Ти... Много са, бе, брат. Ти? Аз пак умрях. Аз А го ти... поширах то на земята. Човек, ти умират от 2 хита. Аз не мога да ги хитна, нищо не виждам. Пия лекарство. Диме, имаш такива бели лекарства, човек, пи ги тех. Чай, аз сега рестартна. Брат, има един вътре в колата, бе. В колата, в къщата. Майчице. Брат, ти сега ти циганите, бе. Ела, бе. Ти ли, бе? Кой ли си вземи айтемите, човек? Взех си. Убих го и то. Диме, аз изтърпах всичките, бе. Ама се уморих. Брат, постоянно ме нападат тия. Пак ме убиха. Пази се с десния бутон, бе, човек. Пазя се. Аз нападам един За човек. последната съжалявам, че всичките лекарства отидеха в тебе. Човек, гледай колко много са на земята, бе. Къде са? Отепах го вътре последния в къщата. Добре. Човек, гледай колко ги натрупах. Поли. Мухари. Къде огъня да го запаля, човек? И аз и търся. Той Ето. огъня подтягва, човек. Да, бе. Дай да ги изнесем. Дай да ги чупим краката. Човек, това беше най-злобната атака, която се обижал често. Видя ли колко беха, човек? Затова не трябва хубава крепост, разбираш? Ние с тази барака тука... Ние си я щупихме сами. Спокойно е, нищо направим стена. Да, ще направим стена, обаче като за начало... Човек, само тебе те убиваха, аз оцелях 100 пъти. Аз нищо не виждам, аз не мога да Ма ти светна. като цъкнеш, като цъкнеш инвентара, човек имаш едни бели лекарства са. Човек, ма то тук отстрани има още, бе. Те половината са изгоряли, човек. Сега разбираш ли защо ни трябваха тия... Като си запаля... човек, аз стигна да им слагам частите там, защото... Яс. Няма място в инвентара повече. И те вече могат да се ядат между другото, аз ще хапна едно. 2. Пак! Брат, пак! Ей, овцо, опа, говорихте. Човек, та не... Отепахайте, бе. Май да. Спокойно, аз ще дода. Аз се съживих. Съживихте и не те съживих. Човек, не можем да съберат частите, бе. Човек, тия нещо са се разбунили.
Не ми да им слагам частите вече, бе, човек. Няма място. Или ме бият, или ми се прещат. Не, че няма място, бе. Трябва да... Аз цикам цъто без да съм взел никой, човек. Дай да ги нацепим всичките. Между другото, ако си гладен, си взимай от тия части, чули? Следващия път не цика веднага да се разпълня, защото моята се жива. Хора много ни нападнаха този. И след като ги нарежеме тук, следващия епизод сигурно ще сприме някаква къща, предполагам. Тъй като тук няма стана работата, поне според мен. Тук около нас има ли близко дървета? Има. Аре правим къща на дърва, си имам въже. Аре. Брат, главата му избега надолу. Чекай само наредиме тия работи и ще свършим, защото... Ох, удариме. Гледай колко ядене натопахме. Това ни е за цел месец. Човек, само едно нещо не мога да разбера. Къде ми са палката? Ецекни. И не ми излиза. И лъцекни всъщност. Да. То на мене преди ми беше с но не с ло. Човек, гледай колко са много, е. Аз ти предлагам да ги натрупаме. Дай спиме, дай бързо да спиме, човек. Добре, аре. Докато не са дошли пак. Давай, аз цъкам за. Давай, спи. Яс. Дали сега ще успеем? Да, наспахна си. Човек, аз ти предлагам да не ги режем за сега всичките, ще ги наредим тук отдолу, защото мръзна да ги клъцам. Аз съм жаден, бе. Ще пия сода. Чули, набутай ги тук отдолу. Човек, как ги накацаха обаче? Ти убили ли някой или само тебе те убиваха? Много убиваха човека. Гледай колко са много, човек, не мога да ги преднесеме, човек, разбираш. Да са на едно место смисъл да не ги вкоме. Има да се цепиме, после ще виж. Аз си ги резах, човек, тук те, които са ми в инвентара. И ще приключиме, че според мен много станах. Много даже, прекалено много. Така, тук по земята има някаква друга ръка или някакъв друг крак. Човек, гледай колко са много отдолу. Имаме си храна достатъчно време. Как хора, това беше бъде този епизод, ако първо харесва, може да те лайк да коментирате с видеята и до следващия път. Чао! Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.